Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Преди всичко са новините от последните часове. Ето и какви са те. В американския щат Кентъки се провежда мащабна полицейска операция, след като няколко души бяха простреляни на магистрала. Стрелецът е успял да избяга. Предполага се, че той е стрелял от гориста местност, близо до пътя. Жителите в района на инцидента са призовани да не излизат навън, докато тече полицейската операция. Мотивите на нападателя за сега не са известни. Отново напрежение по границата между Сърбия и Косово. Властите в Прищина затвориха два пропускателни пункта, след като протестиращи на сръбска територия блокираха пътища и започнаха да спират автомобили с косовски документи. Недоволството на сърбите е насочено срещу закриването на сръбски структури в Косово, направено в края на август. Косовското правителство съобщи, че затворените институции са работили директно под ръководството на Белград и са фалшифицирали документи. Протестиращите в Сърбия настояват контрола на районите със сръбско население в Косово да бъде поет от международните сили KFOR. В Германия и днес са възможни закъснения на влаковете след вчерашния масов срив на системата, предупреждават от германските железници. От Deutsche Bahn съобщиха, че техническа повреда е причинила прекъсване на движението на влаковете. Най-засегната беше централната част на страната, където много влакове не успяха да напуснат гарите. Повредата беше отстранена за няколко часа, но от железниците призоваха пътниците да следят разписанията и да проверяват резервациите си. Критиките към Deutsche Bahn се засилиха по време на Европейското първенство по футбол заради големите закъснения. Увеличават се призивите за смяна на управлението на железопътния превозвач. У нас лоши условия в тунелите на главен път Е-79 между Симитли и град Кресна. За това сигнализират зрители. Половината от осветителните тела в стария тунел Железница и кривия тунел не светят и състоянието им е такова вече повече от година. Заради полутъмните тунели са станали и няколко инцидента това лято. Любен Кушев от Благоевград удря куче в тунел Железница. Разказва, че липсата на осветление е допринесла за инцидента и значително повишава риска от по-тежки катастрофи. Аз там загубих номер. Ударих едно куче. Нали? Щех да направя страшна злополука. Номер ми изчезна. Връщах се, не можах да го намеря. Абсурд е. Тъмница е. Тъмница е. Толкова ли струва едно осветление да се направи допълнително. Просто да се подминат осветителните тела. Този път винаги е бил много проблемен и когато пътуваме, винаги сме под напрежение. Много натоварене, а осветлението отвратително. В официална позиция до БНТ от Агенция Пътна инфраструктура посочват, че липсата на осветление в тунел Железница на Е-79 е заради амортизирана електрическа инсталация, която го захранва. Тя не е основно ремонтирана от построяването на съоръжението през 80-те години. За да повишат безопасността, са поставили предупредителни табели, а скоростта за движение е ограничена на 60 км в час. Тази табела дори не мога да я нарека измиване на ръце или опит да минат някакъв метър с разходите. Защото и с нея и без нея всички виждат, че няма вътре осветление. Това не може да предотврати едно ПТП, което може да е в резултат, да речем, на несъобразяване на дистанция, която трудно може да бъде видяна. Защо не чистят и светлоотразители? От началото на юли пътната агенция разработва проект за подмяна на осветлението в тунела по договор за поддържане и текущи ремонтни дейности. Уверяват, че пътноподдържащото дружество и пътното управление ще работят с ускорени темпове, за да завършат ремонта в най-кратки срокове. Но месец по-късно резултати все още няма. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.